Наред с първостепенната задача за борба с купления и контролиран вод, вашето правителство ще трябва да положи значителни усилия за решаване на проблемите на хората в труден период, за гарантиране на нормалното функциониране на държавата и за задълбочаване на европейската ни интеграция. Всички виждаме, че безводието измъчва хиляди български граждани и изисква неотложни мерки. Борбата с стихийните бедствия продължава и от опит знаем, че наред с борбата с пожарите трябва да сме готови и за евентуални наводнения. Военните действия и на север, и на юг от нас ескалират и изискват повишена бдителност и адекватни мерки. От администрацията се очаква да работи активно за подкрепа на българския бизнес и за подобряване на инвестиционният климат. Задачи като плана за възстановяване и устойчивост, Шенген, Еврозона, ОИСР остават неотменни. А също така до края на седмицата вашето правителство трябва да излъчи и българското предложение за еврокомисар.